на 30 сутринта отборът на БКА ИКО България пристигна в зала Шумице. Това е сенсей Зарко Петкович, президент на Сръбската федерация по карате Кьокушин. Той посрещна българският отбор. Залата, разбира се, по сръбски стандарт, се подготвяше в момента на първенството, т.е. преди самото състезание. Съревнованието се състоя при децата, юношите и девойките на трите тамита, а в момента пристигат и другите отбори на Унгария, Полша. Това беше това, което наблюдавате, е българския щаб. Сенсей Зарко Петкович се допитваше до съветите на Шихан Емил Костов по отношение на подготовката на състезанието. Това са трофеите за финалистите. В цялото състезание взеха участие около 140 каратеки, като отделно се съревноваваха и, както преди малко казах, българският срещу сръбският отбор. Трескава подготовка в последният момент от страна на организаторите. Напътствие сега на Шихан Емил Костов към българският отбор и най-вече за това, кои ще бъдат отговорници на трите татамита по време на играта на нашите състезатели. Състезанието започна в началото с ката. Както виждате, персонала в момента подготвя татамитата и оценките на съдиите. Това са представители от Иран и Полша в момента наблюдавате. Нашите състезатели започват своята подготовка за ката. По правилата на Айкио се играе задължителна ката в началото и след това най-добрите 4 състезатели, т.е. тези, които са получили най-високи оценки, след сборуването на тях отиват на финал. Там играят волна ката по техен избор. Разбира се, има и съответно ограничение на катите. Те избират една ката, с която се явяват на финала. Тук имаше малка суматоха, тъй като по изискване на IKO организацията оценките трябва да започват от определени номера, а това е откриването на самото състезание, където се представят и отборите. Отборът на Унгария в момента, преди тях отборът на Полша и Иран. Българският отбор, съпроводен от най-малкия ни шампион Николай Николов.
и останалите отбори, съответно от Сърбия, Черна гора. Това е откриването на самото първенство. Всички ние се създадете, се затягаме за едната на полуната на хата за сега вече в полу 37, 2016. Клетвата на трениращите карате Киокушин, която задължително се казва в началото на едно първенство, този път Богомил Костов имаше честа да я каже. Както казахме, състезанието започва с дисциплина ката на трите татамита, на централното татами, главен рефер Шихан Мухамади от Иран. Ето и нашата състезателка Лора Кръстева, която стана и шампионка в тази дисциплина. Квалификационната ката за нея бе Тайки Окусоно Сан. Характерното за ката е, че има определени принципи и правила, които трябва да следват съдиите. И това са контрол на дишане, ритъм и фокус, не само добра техника, която трябва да покаже самия състезател. Лора Кръстева отиде на финал, където тя избра от определените кати на организатора Пинан Соно Ич. Добър старт за младата състезателка, все пак и предстоят други участия в национален и, разбира се, международен план. Успех за нея. На другото татами главен рефер бе двукратната световна шампионка на ката сенсей Гергана Костова. Първи игра ката на това татами Николай Николов. Квалификационна ката също Тайки Окусоно Сан. Николай Николов стана и шампион в тази възрастова група. Следва изпълнение на Сергей Чижик.
Неговия сбор беше по-нисък от този на Николай Николов. Но все пак той отиде на финална квалификация. Забелязахте, направи една грешка, която се отрази върху неговото оценене. Квалификация за Виктория Николова. Която, за съжаление, отпадна. Тя изпълнява в момента Пинан Сонони. Христо Христов в изпълнение на Пинан Соно Ич. Много бързо игра и той, което не е добре за това състезание по ката като цяло, защото катата има съответен ритъм, който трябва да се спазва. На птата ми едно бяха обявени и финалистите. Богомил Костов. В изпълнение на Пинани. Квалификация за него. Богомил Костов тази година спечели и на ката в първенството в Нью-Йорк, Америка, което се състоя юни месец. С това изпълнение той заслужено спечели първото място. Александър Стоименов. Малко по-високи позиции се наблюдават при него. Христо Христов. Богомил Костов и Александър Стоименов са възпитаници на Ичигеки Варна. Христо Христов е от Кьокушин Айтос. Артём Прудников, дебют на това момче в международно първенство. Той е състезател на Кьокушин Спирит Бургас.
обявяване на финалистите. Трето място за Христо Христов, Айтос. Второ място за Александър Стоименов и шампион Богомил Костов. Другата възрастова група, Ангел Ангелов. Отичиги Киварна с Ката Пинан Соносан. Доста високи позиции. Същата възрастова група, същата ката за квалификация и Надиян Колев, също възпитаник на Ичиги Киварна. Тодор Янков от Кьокушин Силистра с ката Пинан Соноён. Петър Дичков също от Кьокушин Айтос. След като приключи катата, мероприятието продължи с подготовка, загрявка на състезателите за кумите. Помощник-треньорите на нашия отбор инструктираха състезателите ни, както и сформиране на съдийските бригади от страна на Шихан Емил Костов. Състезателите са разпределени на самите татамита, където ще се съревновават. Те са напътствани от съответния персонал. Шихан Емил Костов дава своите съвети на Богомил Костов. На който му предстои след малко двубой. Секундант на Богомил Костов е Кирил Боев. Помощник-инструктор в Ичиги Киварна. Богомил Костов играе срещу съперник от Иран. Те са възрастова група, 13-14 години, категория до 55 кг. Главен рефер Шихан Мохамади, който е президент на Иранската федерация. Превъзходство се наблюдава от страна на нашия състезател.
Тук бе отсъдено Вазари на Богомил Костов с Майгери Чудан. Последвано от второ Вазари с Маваши Гери Джодан, след което му бе връчена победа с Ипон. Следваща среща Александър Стоименов срещу унгарски състезател. Добро изпълнение технично на нашия каратека с Докайтен Маваши Гири. И бе отсъдено Вазари с хит за Гери, ритник с коляното в главата за нашия състезател. Така той с тази точка спечели и срещата. Валентин Желев, наш възпитаник, срещу представител на Сърбия. Валентин Желев стана и шампион на дисциплина ката. Той е представител на Кьокушин Спирит Бургас. Добра игра с Гедан Маваши Гери от страна на нашия състезател. И с единодушно решение от страна на съдиите, той спечели своята среща. Двубой между Виктория Николова и представителката на Иран. За съжаление, още от самото начало състезателката на Иран получи Вазари с Джодан Маваши Гери. Сега нашата състезателка трябва да се опита да изравни резултата.
Оспорван двубой. За съжаление, иранската състезателка води с тази точка, която спечели в началото на срещата. Затова е много важно преди да започне самия двубой състезателя да е концентриран, защото наистина има изненади още от самото начало. Срещата е спряна. И, както казахме, малко разсейване от страна на състезателя. И, за съжаление, последва втори ритник, успешен в главата на нашата състезателка, с което представителката на Иран получи и по-чиста победа. Александър Юрочкин срещу представител на домакините. Александър е от Ичигеки, Варна, с треньор Шихан Костов. Рязко играе нашия състезател. Това е второто му участие в първенство извън страната. Първото беше в Румъния. Възрастовата група е 13-14 години на състезателите, които наблюдавате в момента. Добре прилага защитите от Генамала Шигири, нашия състезател. До тук има преимущество неговата игра. Отсъдено бе шитъски, удар с ръка в торса на сърбена, с което нашия състезател получи точка. Заслужено му бе отсъдена и победата. Тодор Янков от Кьокушин Айтос срещу представител на Унгария. Доста голяма разлика в килограмите, повече от 20 кг. Нашия състезател трябваше да покаже тактика и техника. Както виждате и самите вие в момента.
унгарския състезател. Използва удари с ръце в непозволено ниво, т.е. от врата нагоре. Наблюдава се няколко пъти. Както и преди малко. За съжаление, това се случва, когато има разлика в ръста на състезателите. Затова самия състезател трябва да преценя какви техники с ръце да прилага при такъв съперник. Както в случая, унгареца трябваше повече да използва шита ски. Тъй като за пореден път той удари в лицето своят съперник, нашият състезател. И тук пагубният момент за Тодор Янков, в който унгарският състезател, за съжаление, щупи 4 зъба на нашият каратека. Доста неприятен момент и болезнен, разбира се. Нашия състезател бе откаран по спешност с медицински екип в болничното заведение в Белград, а състезателът на Унгария бе дисквалифициран. Шихан Костов веднага се погрижи за лекарският екип. Разбира се, нашият състезател бе съпроводен от представители на нашият отбор. Унгарският състезател, както ви споменах, бе дисквалифициран. След това Шихан Костов събра съдийският състав, където той наблегна върху това, че още в самото начало, когато се вижда игра на състезател, който използва техники непозволени в Кьокушин карате, извън правилника, да свирят нарушения много по-рано, за да не се стига до подобен инцидент.